Ще отворим нашите Библии на второ послание на апостол Павел към Коринтияните, за 6 глава. Ще започнем от 6 до 10 стихове. Шеста глава от 1 стих. Да. И ние, като съдействаме с Бога, Жани, мъничко намали, да няма микрофония. Като съдействаме с Бога, също ви умоляваме да не приемате на празно Божията благодат. Защото казва, в благоприятно време ти послушах и в спасителен ден ти помогнах. Ето сега е благоприятно време, ето сега е спасителен ден. Ние в нищо не даваме никаква причина за съблазън, да не би да се злослови нашето служение. Но във всичко биваме одобрени като Божии служители с голяма твърдост, в скърби, в нужди, в утеснения, чрез бичувания, в затварения, в смутове, в трусове, в неспане, в неядене, с чистота, с благоразумие, с дълготърпение, с благост, със Святия Дух, с нелицемерна любов, с говорене истината, с Божията сила, чрез оръжията на правдата в дясната ръка и в лявата, сред слава и опозорение, сред укори и похвали, считани като измамници, но пак истинни, като непознати, а пък добре познати, като на умиране, а ето живеем, като наказване, а не умъртвяване, като наскърбени, а винаги радостни, като сиромаси, но обогатяваме мнозина, като че нищо нямаме, но притежаваме всичко. Амин. Нека за момент да наведем нашите глави. Господи, и тая вечер Твоето Слово да бъде оживотворено в нас. И тая вечер у нея напъствия и посланието, което имаш към нас, го изпрати чрез Словото си. И не от човека, не от човешката сила или мъдрост да се проповядва Твоето Слово. Но единствено и само чрез мъдростта и силата на Духа Господен в името на Господ Исус Христос. Молим се още и ние да имаме отворени сърца и отворени умове, така че да слушаме и да разбираме. Да разбираме и да извършваме това, което Ти искаш от нас, Господи. В името на Исус Христос се молим. Амин. Павел започваше с първия стих, който казваше да не приемате на празно Божията благодат. Мили брати и сестри, мисля, вярвам, най-голямото богатство в този свят е Божията благодат. Благодат означава незаслужена милост, незаслужена благодат. Няма по-голямо богатство от това. Словото казва, по благодат сте спасени. И каква полза, ако човек спечели целия свят, а загуби душата си. А това, което спасява душата ти, е именно тая Божия благодат. Няма по-голямо богатство от тая милост. Тая благодат, която Бог излива към тебе. И ако някой иска да е богат, трябва да богатеем с това. Трябва да сме богати с тая Божия милост, с тая Божия благодат. И в какво се изразява тя в нас? В какво се изразява Божията благодат, богатството на Божията благодат? В какво се изразява в човека? Апостол Павел във втората част на текста, който прочетохме, между другото не знам дали забелязвате, за апостол Павел е много типично да изрежда дълъг списък. Като почне да изрежда едни неща, изрежда. Обаче, ако вникнем във всяка дума, колко значение, колко смисъл има. И неговите изречения винаги са дълги и сложно съставени. Втората част на текста, който прочетохме, в какво се изразява в човека Божията благодат? Ако отидем в стих 8, казва... След слава и опозорение, след укори и похвали, считани като измамници, но пак истини. Да си богат с истината. В този свят, в който хората не знаят истината. Защо?
Вие знаете какви разделения стават. По какви ли не въпроси? По какви ли не въпроси? И не знаеш откъде да черпиш истината, ако си не вярваш човек, единият вестник казва едно, другия вестник казва друго. Едната телевизия казва едно, другата телевизия казва друго. Тук един сайт ще намериш, което пише едно, обаче прочетеш другаде в интернет, пише противоположното. И всеки вярва, един е вярва на едното, другия е вярва на другото. Третия казва, кое от двете е истина, понеже са противоположни. Днескашният свят е богатство да знаеш истината. А словото казва, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Да бъде свободен от заблуда, да бъде свободен от лъжата, която е легнала като сянка върху целия свят. Да имаш истината, ти си богат с истината. Читани от някои хора като измамници, апостолите също им се присмиваха, когато на 50-ница те се кръстиха със Святия Дух. Какво викаха за тях? Те нещо не са наред, те пияни. Като измамници считани, но винаги истини. Те носиха истината, изправи се апостол Петър, заедно с 11-те казва словото и започна да проповядва оная знаменита проповед на 50-ница, чрез която хиляди се спасиха. Защо? Защото беше пълна с истина. Или, брати и сестри, онзи, който е приел Божията благодат, е богат с истината. Истината ще ни направи свободни. И си спомням, когато онзи текст, който Исус застана пред Пилат и казва, аз дойдох да свидетелствам за истината. И Пилат, светския управник и съдия, не знаеше какво е истина. Каза, какво е истина? А малко по-напред, в Евангелието на Йоан 17 глава, Христос беше казал не на Пилат, но на своите ученици, които искаха да чуят какво е истина. Своята първосвещеническа молитва той казва, освети ги чрез истината, твоето слово е истината. Държейки Библията, ти си богат, много богат, защото имаш Божията истина, имаш Божието слово. И така, в какво се изразява богатството на Божията благодат? Че сме богати с истината. Следващия 9 стих. Като непознати, а пък добре познати. Непознати пред хората. Ако отидеш в президентство и кажеш, кажеш името и кажеш, примерно казвам, Янчо Ганев търс президента. Че кой е Янчо Ганев? Кой ме познава? Какъв е той? Никакъв. Кой го непознат? Обаче, когато влезеш в небето, Словото казва, че ако вие изявявате моето име пред човеците, аз ще изявя вашите имена. Там в небето, ако си изявява Божието име, и Господ изявява твоето име в небето, и влезеш в небето, твоето име е познато. Не е въпросът да бъде славен човека. Обаче, да името е известно, ангелите го знаят, светиите го знаят. Непознати на хората, но на Бога добре познати. Господ как познава своите си? Казва по име. Пред Бог ти не си тълпа. Нашите управници гледат на нас като на тълпа, на едно множество тук. Тая тълпа иска едно, другата тълпа иска друго. Колко пъти София има два противоположни протеста. Една тълпа иска едно, другата тълпа. Пред Бог не е така. Бог те познава по име, по-отделно, като личност. Непознати за хората, но добре познати. Богати с това, че сме известни пред Господа. И Давид не беше известен дори за собствения си дом. Там последния, из търсака. Обаче за Господа беше известен. И Бог го повика. И Бог го помаза. Богати с това, че... Най-радостни ще бъдем. Сега, нали, някой път не прави така добро впечатление, ако някой не познава, особено ако този, който не познава, е знатен човек. Нали? Искрени се да не познават. Само, че най-много ще се радваме, когато дойде време да застанем пред Господа, ако Той ни познае. Защото другото би било страшно. Помните ли уния страшни думи? Махнете се, не ви познавам. Това е Божията благодат, която те прави познат за Господа. Непознат за човеците, неизвестен за човеците. Кой е това? Никакъв. А за Господа добре известен. Божий праведник, Божий светия. Още, с какво сме богати? 9 стих продължава. Богати сме с вечен живот. Каза като на умиране, а ето живеем. Животът ни е скрит в Божията ръка. Уж на умиране, уж нещо ни боли, уж сме зле, обаче живеем. Що? Когато Господ е казал, че ще живееш, ти живееш. Защото Христос каза, имам ключовете на смъртта и на ада. Те са в Неговите ръце. Помните ли апостол Павел?
прибит с камъни до един град, изхвърлен вън, защото го считаха за мъртъв. За хората може да си мислят, че си мъртъв. Христос, когато казва, че ще живееш, той стана, свести се, стърси се и пак влезе в същия град. Богати сме с този вечен живот. Не само земния живот, който... Затова винаги често напомня за това, че да не се боим за земния си живот. Той е в Божията ръка. Никой не може да го отнеме преди Господ да каже, че ти е свършил времето на тая земя. Но какво да кажем за богатството на вечния живот? Когато всичко на тая земя свърши, когато един ден дойде нашия час и ден и изклопим очи, нищо не свършва с гроба, нищо не свършва с пръста отгоре там, а започва вечния живот. Да си богат с живот. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилен. С какво още сме богати? Какво още ни носи Божията благодат? 10 стих. Като наскърбени, а винаги радостни. Богати с радост. Не се спомням преди колко дни. Стоя си и чувам толкова звънък детски смях. Знаете децата как се смеят? Малки деца, ама толкова звънко, толкова весело. Говоря за деца, 1, 2, 3, 4 годинки. Сърцето ти се изпълва с радост, като го чуеш. Като погледнеш детското усмихнато лице, сърцето ти и си казвам, ами и аз искам така да мога да се смея. И аз искам да имам така чиста радост. Какво богатство е това? Да имаш радост. Той е свят, имате скръб, казва Христос. И как продължава обаче? Но дързайте. Аз победих света. Да имаш радост, богатството на радостта. Да се радваш на Божието присъствие. Както в началото каза, да се радваш на всяка малка Божия милост. Да се радваш. Хората не могат да се зарадват. Хората придобиват такива неща, за които ние дори не сме си мечтали. И пак не могат да се зарадват. А пък ние нямаме нищо, пак се радваме. Това е богатството на Божията милост. Както завършва 10 стих, да нямаш нищо, а да притежаваш всичко. Защото ти си син на онзи, който притежава всичко. Колко велико богатство е Божията милост, мили приятели. Колко велико богатство е Божията благодат, която изпълва сърцата ни. Която това е... Мисля, че много пропускаме, защото ние оценяме. Но искам да премина малко по-нататък. Казах какво ни носи това богатство, как се изразява тая Божия благодат в нас. Само, че всяко богатство, имане, както искате го наречете, се печели или се придобива по някакъв начин. Как да придобием Божията благодат? Как се придобива Божията благодат? Не казвам печели. Няма как да спечели Божията благодат. Тя е незаслужена. Но защо тя слиза върху човек? Какво прави човек? И пак в кавички ще го сложа. Как печелим или как придобиваме тая благодат? Но пак казвам, печеленето го слагам в кавички, защото тя е незаслужена. Я да видим, пропуснахме ни стихове в началото. Слязохме на долните стихове, които повече ни харесват. Обаче, я да се върнем малко по-нагоре, на 4 стих, Дани. Но във всичко биваме одобрени като Божии служители с голяма твърдост. Това богатство се печели с твърдост. Като устояваш за Господа, като стоиш здраво за Господа. Днеска има толкова ветрове, толкова бури, които искат да те съборят от вярата ти. Искат да огънат твоята праведност. Искат да те изместят от твоя морал, който е библейския. А какви ли не неща? Как се печели? Как да останеш в това в Божията благодат? Твърдост. Апостол Павел с твърдост казва. Продължава надолу. С преминаване през някои неща. Я да видим кои са тези неща. В скърби. Нужди. В утеснения. Я да видим. Чрез бичувания. В затварения. В смутове. В трудове. В неспане. В неядене. Как се печели тая благодат, хора? Днеска сме поколението, което иска да всичко да му е лесно. И аз съм от това поколение и признавам си. Сега като може нещо по-лесно да стане и хората са го измислили. Когато са измислили
микроволновата печка, където бързо може да се стоплиш, макар че било вредно, ама нямаш време, затова гледаш да се възползваш, като се измислили климатика, като може да е по-хладно. И гледаме лесния начин. Нека ви кажа, нямам проблем в другото. Обаче, когато стоим пред Господа, няма лесен начин. Няма лесен начин да се доближиш до Бога. Няма лесен начин да понесеш тая Божия благодат. Апостол Павел изброява нещата, които му струваха тая Божия благодат. Казва в скърби, в нужди, в утеснения, в бичувания, в затваряния, в смутове, гонения, в трудове, в неспане. Ето, другото, с труд. Хора, много иска да почива върху тях Божията благодат, без тя абсолютно, абсолютно нищо да правят. Пак казвам, ние не можем да я заслужим, но слязла върху нас, ние не трябва да я приемаме на празно. Защото точно с това започваше апостол Павел. Да не приемате на празно Божията благодат. Това, че Божията благодат идва даром, не означава, че ти не трябва да се трудиш за Господа. Апостол Павел казва в трудове. И ние знаем, той се трудеше толкова много на Божията нива, на толкова места, покриваше такъв периметър, толкова много църкви, на два континента, обикаляше, се трудеше за Господа, обикаляше и в неспане, и в неядене, в преследване, в гонение, в бичуване, във всичко това. Божията благодат, ако и да е незаслужена, ако да е даром, тя не е безплатна. И не говоря за пари, разбира се. Тя струва нещо на човек. Това богатство се печели по някакъв начин. Или по-скоро се задържа по някакъв начин. С труд за Господа, 6 стих още казва с чистота и с благоразумие. Как се печели това богатство? С чистота. За повече от всичко друго, що пазиш, пази сърцето си. Защото в него са изворите на живота, казва книгата Притчи. Да пазиш сърцето си чисто, с чистота, казва. Не можеш да останеш Божията благодат, ако живееш в нечистота. Благоразумие, благия разум. Продължава още с дълго търпение. Ех, как е при вас? Това е едно от най-трудните неща, нали? Не просто да имаш търпение, ами дълго търпение. Апостол Петър, Господи, доколко пъти да прощаваме на брата си? До три пъти ли? Като читаше, че това е дълго търпението. Нали? Колко може да има дълго търпение човека? Исус му каза, не ти казвам до три. До седем пъти ли? Петър пита, до седем пъти ли? А пък с Христос какво му отвърна? Не ти казвам до седем. Да се до 70 пъти. До седем. С дълго търпение. Колко сълзи бяха нужни на апостол Павел да проповядва Словото, да увещава хората, да изобразява Исус в тях, чрез Словото, чрез молитвите си, колко дълго търпение трябваше да има. Така, с чистота, с благоразумие, с дълго търпение, казва, с благост, със Святия Дух. Всички тия неща не бихме могли да ги постигнем без Святия Дух. Нито дълготърпението, нито чистотата, нито благоразумието, със Святия Дух. Служи на Господ, но не просто каквото ти си наумил. Труди се за Господ, но не каквото ти си решил. Но позволи на Святия Дух да те насочи в посоката, в която Господ иска да си. Позволи на Святия Дух да ти каже онова, което Господ иска да извършиш, а не да вършиш онова, което ти си решил. Много пъти съм виждал, за съжаление, някои хора да казват, Бог ми прати, а ти виждаш, че не го е пратил. Много пъти някой казва, Бог ми каза това, а то не става. Бог ми каза тъй, ама то не става. Ако Бог ти го е казал, то ще стане. Ако не стане, не ти го е казал Господ. Да не говорим, че има и такива безумни твърдения. Бог говорил в това, Бог говорил в онова. Като чуеш какво казва, разбираш, че това е долни страсти, а не Бог. Затова чрез Святия Дух. Още с нелицемерна любов, казва 6 стих. Не просто любов. Обичам моите брати си. Разбира се, обичам ги. Толка нелицемерна. Има изискване към тая любов. Чисто сърдечна, нелицемерна любов. Още продължаваме. 7 стих.
С говорене на истината. Как се печели Божията благодат? С говорене на истината. Още продължаваме. С Божията сила. Пак казвам, всичко се постига чрез Святия Дух, с Божията сила. Чрез оръжията на правдата в дясната ръка и в лявата. Не напразно в Ефесяни, същия апостол казва, облечете се в Божието съоръжие, той го изрежда. Какво е наградника, какво е препасан с пояса, кой е шлема, надеждата, щита на вярата, Словото Божие, казва с оръжията. Какво е оръжие? Светските оръжия. Оръжията не на правдата ли? Не, оръжията на правдата и в лявата и в дясната ръка въоръжение. Така се печели това богатство. Най-великото богатство, най-голямото богатство. Ако и да идва даром, то струва нещо. То коства нещо на онзи, който го носи. Когато слезе върху нас Божията благодат, тя не само ни прави толкова богати, богати с истина, както казах, богати с радост, богати с вечен живот, с толкова... Но тя струва нещо. Тя костваше нещо на апостолите. И много хора ни убеждават, че това било само за апостолите, не било така за нас, ние трябва да живеем като царе. Не го виждам словото, извинявам се на тия хора, обаче аз не го виждам словото. Каквото преживяваха и преминаваха апостолите, това преминаваме и ние, може би в различни аспекти, по различен начин, но удара е един и същ. Така че тая благодат е скъпа и прескъпа. Това богатство е скъпо и прескъпо. И сега можем да се върнем на първи стих, Дани. С него започваше апостол Павел. Първия стих. Умоляваме ви, втората част, не приемайте на празно Божията благодат. Тя е твърде скъпо нещо. На Христос му струваше скъпо, на кръста. На апостолите да разнесат благата вест им струваше скъпо. На всички вярващи, които са следвали Господ, им е струвало скъпо. Апела на апостол Павел. Съвета на апостол Павел към нас е, не я приемайте на празно. Тя е най-голямото богатство, тя е твърде ценно нещо. Изработеното на кръста спасение, онзи вечен живот, оная Божия милост, която слиза върху теб, не я приемай на празно. Какво означава на празно? Бог да е умрял за теб, а ти да живееш не за Него, а за себе си. Бог да е умрял за теб, да те освободи от греховете ти, а ти съвсем целенасочено да отиваш в греховете. Значи е напразно. Да отхвърляш тая благодат, да отхвърляш спасението, вечния живот. Който го приеме, за него не е напразно. Който го отхвърля обаче, Божията благодат за него е празна. Празно нещо. Не приемайте напразно тая Божия благодат. Защото има и други предупреждения. В Словото казва, ако в Стария Завет, ония, които потъпкаха и не спазиха закон, написан на камък, колко по-тежко ще е наказанието за онзи закон, който Исус Христос, за това, което Исус извърши чрез собствената си смърт, и ако някой потъпче тая кръв Христова, колко по-тежко ще е наказанието за този човек? Ако тая някой потъпче Божията благодат, ако някой... потъпче това най-велико богатство, което може да имаш на земята. Най-великото нещо, което може да имаш, тая благодат. Ако някой я приеме на празно, кое, ако отхвърлиш жертвата, ако отхвърлиш Исус Христовата смърт на кръста, кое да те спаси тогава? Кое да те спаси? Ако отхвърлиш Божията благодат зад гърба си като ненужна вещ, кое да те спаси? Кое ще те освободи? Казва, че не съм бил там, но казва, че на Ниагарския водопад по принцип има лодки, които се разхождат от горния край и така ходят така на известно разстояние от водопада. Но има едни там табелки, шамандурили са с надписи. Надписа гласял, от тук нататък спасение няма. Ако премине с лодка след си по-нататък, водата толкова силно засмуква вече към водопада, че колкото е мощен да е мотора, няма може да изкара, няма може да върне назад. И надписа е от тук нататък, спасение няма. Мога да кажа същото. Ако отхвърлиш Божията благодат, от тук нататък спасение няма. В една църква в Флоренция,
имало един надпис, който гласял: един единствен Бог. Ако го загубя, кой ще ме спаси? Една единствена душа. Ако я загубя, какво ще ми остане? Има един единствен Бог. Ние не сме като индийците, дето имат около 2000 и нещо богове. С един и без един няма значение. Команчи ще дине останат 1999. Няма такива богове. Има един единствен Бог. Ако не го отхвърлиш, какво ти остава? Имаш една единствена душа. Ако приеме тая душа на празно Божията благодат и не се укъпи в нея, не последва Той Господ, какво ти остава? Един кратък временен живот, наслаждаване в кратки забавления и след това вечна погибел далеч от Исус. Приятели, не приемайте на празно Божията благодат. Но всеки ден да работим, да увеличаваме това велико богатство. Всеки ден да преминаваме през всички тия неща с вярност, с труд за Господа, с правене, с истината, с Божието оръжие, с Святия Дух, с Божията сила. И да увеличаваме богатството на Божията милост, както апостол Павел правеше. И тогава още на земята ще се възползваме от това богатство. И това е парадокса. Апостол Павел казва: като бедни, а обогатяваме мнозина. Как беден ще направи някого богат? Като че нищо нямаме, а притежаваме всичко. Беден няма нищо, а обогатява. Но точно това, в това богатство живееше апостол Павел. Той самия нямаше нищо. Беше отхвърлял всичко. А обогати толкова много хора, включително и нас, защото той донесе благата вест в Македония, в Европа, в нашите земи. Беден. Обаче обогатяваше хората с веста за Спасителя. Обогатяваше хората с това, че има жив Господ, който разнася на кръста, умря и възкръсна за нас. Приятели, ние нямаме ли същата вест? Същата блага вест не достигна ли до нас? Някой път се чудим как да помогна на някой човек. Виж този в нужда, онзи в нужда. Ако е въпроса за пари, колко можем да дадем? Колко можем да помогнем? Аз ви казвам, има друг начин да обогатиш някой. Обогати го с благата вест. Обогати го, като го запознаеш с един, който е царя на царете. И над когото няма никой. Никоя власт не е над Бог. Обогати го с това. Няма по-велико богатство от Божията благодат. Обогати го с нея. Бедни сме, а мнозина обогатяваме. Нека Бог да ни помогне да живеем в това богатство на Неговата милост, на Неговата благодат. Нека Бог да ни благослови. Амен. Господи, християнският живот не е онова, което си мислят някои. Лесна разходка в парка. Не, не е това. Християнският живот преминава през редица трудности, твърдост се иска, устояване, дълго търпение, воюване с оръжията на правдата в дясната ръка и в лявата, следване на Святия Дух, следване на Духа и обличане в Божията сила и Божията слава, в неспане, в трудове, в неядене, в всички неща, през които премина апостола. Обаче върху него богатството на Божията милост беше огромно. Нека и върху нас, Господи, тая Твоя милост да е богата, богато изляна върху нас. И помогни никой от нас да не я приема на празно. Никой от нас да не я потъпква. Да не потъпква тази кръв при сключването на Новия Завет. Господи Исусе, по някой път поглеждаме този свят с болка. Колко много хора, колко души погиват в незнание. Колко души никога не са се докоснали до теб, никога не са те познали, защото никога не са те потърсили искрено с цялото си сърце. И ако за тях има надежда да чуят, да разберат и да приемат, колко по-голямо е предизвикателството за нас, които сме чули
които сме приели тая благодат, да останем в нея. Да останем с чисти сърца, с нелицемерна любов. Да останем в тая благодат и да не излизаме извън границите на свободата, за която в неделя говорихме. Извън границите на оная свобода, в която ти си ни призовал да ходим. Боже, помогни ни да приемаме Твоята благодат, да я оценяме и да живеем чрез нея. Да живеем в нея. Тая велика милост, чрез която съм спасен. Тая велика милост, чрез която името ми е записано в книгата на вечния живот. Ей, Господи, не искам напразно тя да е излята върху моето сърце, но да оценям всеки миг от нея. Да се наслаждавам на всеки миг от нея. Да осъзнавам колко велико богатство имам в себе си. Богатство да обогатявам. Аз, бедния, да обогатявам други, които наглед изглеждат със земни неща по-богати от мен. Аз имам с какво да ги обогатя, защото това, което аз имам, е много по-велико от парите в джоба им. Помогни и ние като апостол Павел. Неизвестни за човеците, но известни за Тебе. Нямаме нищо, но притежаваме всичко. Защото чрез Твоето Слово всичко беше създадено. А ние имаме Словото Ти. Притежаваме радостта. Притежаваме истината. Истиния дал, Господи. Благодарим Ти за това богатство. И тая вечер с благодарност приемаме Твоята благост, Твоята милост върху нас. И Ти благодарим за нея. Амин. Първа песен, ще хвалим Господа с нея, 131 песен от песнарките «Милост Божия». Ще мине дискус по времето на тая песен за нуждите на църквата ни. Висока е милостта Божия, дълбока е тягът море, широка е като океана, безбрежна за мене е тя. Милост Божия, безмерно голяма за мене тя. Милост Божия, безмерно голяма е тя. Та с благодат Божия за мене е тя. Чрез благодат, не чрез делата, изкупен съм бил от греха. Превъзходна е, нека я оцениме. Нашите богослужения продължават сряда и петък от 18.30 часа. В петък, който предстои отново, ще имаме молитвено богослужение за изцеление. След Господната вечеря, седмицата, петъка, който е обикновено, е молитва за изцеление. Така че и този петък ще имаме такава молитва. Напомням също така, че продължаваме да записваме при сестра Тони за автобуса за 1 октомври. Но с една молба. Когато лично, добре е човек лично да се запише, защото са нужни трите имена и ЕГН-то заради застраховката, която се прави от фирмата, от автобусната фирма. Така че, когато някой се записва,
при сестра Тони, нека да отиде лично, за да може да съобщи тая информация. Така продължаваме, записваме и за Карандила, при сестра Дари, тук отпред. Нова вълна, в сайта има формуляр за записване, така че който се интересува от младежите, може да влезе в сайта на Нова вълна и да се регистрира оттам. Други съобщения за момента не мога да се сетя, но не забравям нещо. Нека се изправим да завършим с една последна молитва.